Тайната на черната скала. В тази книга читателите ще се потопят в приключенията на Ерин Пайк и нейното куче Арчи, които често гледат морето с копнеж. Ерин беше чувала легендата за мистериозната черна скала, огромна като планина, която не остава на едно място и е виновна за много катастрофи на местни рибарски лодки. Ерин често се опитваше да се промъкне на рибарската лодка на майка си, за да открие тази скала. Но Арчи винаги я надушваше и осуетяваше плановете й. Един ден обаче тя измисли хитър план и успя да надхитри Арчи. Когато лодката се отдалечи навътре в морето и гъста мъгла се спусна, черната скала изплува, а майката на Ерин бързо завъртя лодката, за да избегне сблъсък. В този момент Ерин се подхлъзва и пада в дълбините на морето. Обичам, когато главният герой е смел, любопитен и мисли бързо. Ерин не се страхува да следва убежденията си, дори когато другите не вярват в нея. Също така много ми харесва, че Ерин избира да спаси, а не да руши. Освен това, книгата включва и нежен урок за важността на екологичните практики и опазването на кораловите рифове, което я прави особено подходяща за малки деца. Тази следваща книга се нарича Кометата. Българското заглавие, под което може да намерите, е Падаща звезда. Тази книга наистина е великолепна, както с зашеметяващите си илюстрации, така и със своето разказване. Нила обожаваше своя дом. Тя можеше да брои 100 звезди и веднъж дори видя комета. Но когато трябваше да напусне селото и да започне нов живот в града, всичко, за което можеше да мисли, беше това, което й липсваше отпреди. Докато една нощ не видя как комета пада на земята и на нейно място изниква магическо дърво. Нила открива начин да избяга от новия си живот, но в това бягство намира връзката между старото и новото си. Тази книга е наистина изящна. С минималистичен текст всяка дума има значение, а това прави всяка илюстрация още по-силна. А тези илюстрации наистина са нещо, което трябва да се види. Те буквално спират дъха. Всяка страница предизвиква въздишка на възхищение. Образите на кометата и дърветата излъчват магия за малките читатели, като същевременно им позволяват да се свържат дълбоко с Нила и нейната история. Въпреки че книгата не е конкретно за бежанци, по-скоро за преместване в нов дом и намирането на дом в нови обстоятелства, тя е особено уместна в момента. Надявам се, че дори в тежки обстоятелства хората могат да намерят чувство за принадлежност, както го направи Нила. Мишле на име Джулиан. Джулиан е мишок, който се живее чудесно, като избягва другите животни. Те само му пречат, а понякога дори се опитват да го изядат. Но един ден той получава неочакван гост за вечеря. Лисицата се промъква, за да похапне малко мишле, но се заклещва с главата надолу на вратата на Джулиан. В началото и двамата са доста изплашени, но след малко започват да си хапват заедно. И изненада, стават страхотни приятели. На следващия ден лисицата се измъква и двамата се връщат към стария си начин на живот. Джулиан продължава да избягва всички, но този път не е толкова късметлия. Попада на лице в лице с една гладна сова. Тогава си мисли, че може би новият му приятел лисицата ще помогне, иначе ще трябва да преосмисли идеята за това да има приятели. Тази история показва, че дори най-неочакваните приятелства, като това между мишок и лисица, могат да са страхотни и значими. Джулиан в началото избягва всички, но като даде шанс на лисицата, осъзнава, че компанията не е чак толкова лоша. Това кара децата да се отворят за нови преживявания и приятелства. Артур и златното въже. Тази вълшебна история ще се потопите в приключенията на едно малко момченце на име Артур, който тръгва към страната на викингските богове. Целта му е да поиска помощ, за да запали отново голямото огнище в родния си град в Исландия, което е угасено от страшния черен вълк. А това огнище е супер важно за жителите, защото без него рискуват да замръзнат до смърт.
Артур обожава приключенията и обикаля горите, за да събира странни сувенири. Един ден богът на небето и гръмотевиците Тор му предлага помощ, но има уловка. За да спаси родния си град, Артур трябва да помогне на Тор да улови страховития вълк, а той може да бъде хванат само с магично златно въже. За да го направи, Артур трябва да събере звука от стъпките на котка и корен от планина и да ги сложи в стъклени бутилки. След многобройните си приключения, Артур си мисли, че това няма да е никаква трудност. Но когато дойде времето да се изправят пред големия лош вълк, Артур и боговете попадат в неочакван капан. Тази история напомня колко е важно да се обединяваме с другите, за да постигнем целите си. Марси и загадката на Сфинкса. В тази книга читателите ще следват Марси, която обожава приключенските истории на баща си, които чува всяка вечер, и решава да тръгне на свои собствени приключения. Марси е малко страхлива, особено когато става въпрос за тъмното, било то от дома преди сън или навън стати на приключения. Но когато изминава цяла седмица и татко не се е върнал от важната си работа, Марси решава, че е време да тръгне на спасителна мисия. След като проучва бащиния офис, тя научава, че той е отишъл в Египет. О, не! С нова смелост Марси се качва на магическия си кон и заминава за Египет. Когато пристига там, тя среща Тот, бога на знанието, и го моли за помощ, за да спаси татко си. Той ти предлага две опции – да влезе в корема на Сфинкса в тъмното или да намери Ра, бога на слънцето. Марси трябва да премине през много предизвикателства, да прояви смелост и да покаже своите добродетели, за да избере правилния път за спасението на баща си. Тази история е забавна и вълнуваща и определено ще накара малките читатели да се усмихнат, докато следват Марси по нейните приключения в Египет. Кай и царят на маймуните. Професор Браунстоун, разказвач на тази невероятна поредица от митични истории, е пазител на огромно хранилище, пълно със странни и чудесни предмети, наследство на семейството му. В тази книга той разказва историята на двама от своите предци – търпеливата Уен и нейната смела дъщеря Кай. Техният стремеж да наблюдават, документират и контролират митични явления ги отвежда из цял древен Китай. Докато Кай порасва, тя започва да се уморява от бавното, но внимателно темпо на Уен и жадува за приключения. Затова е супер развълнувана, когато получават молба за помощ от едно село, което всяка година е нападнато от страховити чудовища. Когато майка ѝ решава да отиде в библиотеката на селото, за да търси улики, Кай е разочарована, смело тръгва да търси бунтовния цар на маймуните, убедена, че той ще може да й помогне да победи чудовището, но бързо осъзнава, че неговият безразсъден подход може и да не е най-ефектният. Приключенията на Кай вдъхновяват децата да бъдат любопитни за света около тях и да търсят нови идеи и места за изследване. Като се сблъска с предизвикателства и обмисля различни начини за справяне, Кай показва на децата как да мислят критично и да намират решения. Решението на Кай да спаси майка си и да се изправи пред опасностите учи децата, че е важно да бъдат смели дори когато се страхуват. Историята се развива в древен Китай и запознава читателите с митични същества и културни елементи, което обогатява познанията им за различни традиции и истории. Луна и съкровището на Тлалок. Тук отиваме в Централна Америка, за да разгледаме част от империята на астеките. Сега срещаме член от семейство Браунстоун на име Луна, която веднага ни показва, че е най-хитрата от всички Браунстоуни. Защо? Ами защото е откраднала, награбила и взела каквото си поиска от целия свят, да се е озовала в дълбока алчност и самодоволство. Когато чуе за златото, което астеките са събрали, тя решава да отиде там и попада на Ацти, младо момиче, което има задачата да се обърне към бога на дъжда Тлалок, надявайки се да го умилостиви, за да спрат засушаванията
и народът ти да може да отглежда култури. Луна вижда в това възможност и предлага помощ, но разбира се със свои подозрителни намерения. Има битки, тесни избягвания и още куп неща, включително бързи срещи с богове, като Куецалкоатл, бог на вятъра и светлината, и Тескатлипока, бог на тъмнината и магията. Няма да ви развалим историята, но бъдете сигурни, че вместо Ацти да получи помощ от Луна, всъщност е Луна, която получава помощ от Ацти. Историята показва как алчността и самодоволството не водят до добро, а вместо това помага на читателите да разберат стойността на добротата и помощта. Луна и Ацти показват как двете момичета, въпреки разликите си, могат да си помагат и да преодоляват препятствия заедно. Луна е хитра и измисля планове, което вдъхновява децата да мислят нестандартно и да се осмеляват да създават свои приключения. Лео и проклятието на Горгоната. Тази история от древността се случва в Древна Гърция. Лео е изпратен в Атина да учи и той наистина се захваща за работа. Иска да направи родителите си горди, но те му забраняват да се включва в урока, който толкова жадува – тренировки за герои. В момент на героичен възторг той следва Персей в храма и чува предизвикателството на Атина. И така започва неговото изкачване до защитник номер 1 на Атина. Разбира се, скоро всичко се обърква за радост на читателите. Историята е изпълнена с фигури от гръцките митове, което я прави перфектна за изучаването на този период. Ако искаш да запалиш интереса към някой от най-великите истории, просто погледни колко много имена ще срещнеш тук. В края има карта, която е отделна за разглеждане на градовете в Древна Гърция. А на друга страница дизайнът напомня на гръцка керамика, така че вдъхновяването на децата да създават свои произведения в изкуствата и занаяти ще е много лесно. Много е хубаво как Лео побеждава съществата по интересен и оригинален начин, различен от класическите истории. В края има силно послание. Има много начини да бъдеш герой. Понякога най-смелото е да не се биеш. Идеите за кураж, истина, доброта и честност, които Лео носи с щита и меча си през цялата история, правят тази книга страхотно допълнение към класическите приказки и предават също толкова важен урок. Еверест. В късния сутрешен час на 29 май 1953 г. слънцето ярко свети на покрива на света. Лек вятър духа, а двама мъже наблюдават всичко това за първи път. Имената им са Едмънд Хилари и Тензинг Норгай, а покривът на света е връх Еверест. Тази невероятна история разказва как двама много различни, но също толкова решителни мъже се борят с наистина студени температури, падащи ледени скали, мощни ветрове и смъртоносни ръбове, за да се изкачат на най-високата планина на света.
Присъединете се към тези двама неочаквани герои в най-вълнуващото приключение и открийте как стотици мъже и жени са помогнали на Хилари и Тензинг да постигнат целта си. Но триумфите могат да бъдат помрачени от трагедии, защото не всеки, който се изкачва на Еверест, оцелява. Тази уникална история разказва как Едмънд Хилари и Тензинг Норгай оставят своя отпечатък върху света, от раждането си до последните си дни и влиянието, което имат върху Непал и днес. Беар. Тази голяма графична новела разказва за Беар, кучето водач и неговия човек Патрик. Беар е малко разочарован, че не може да стане полицейско куче като семейството си. Но той е много важен за Патрик, който е сляп. Един ден Беар се разболява и се оказва далеч от дома и е изгубен. Докато Беар търси пътя обратно с помощта на нови приятели, Патрик го търси навсякъде. Беар е чудесна книга, която ще харесат и деца, и възрастни. Ако обичате кучета, задължително я прочетете. Историята е сладка и топла, идеална за графичен формат. Това е приказка за приятелство и вярност, но също така за преодоляване на трудности. Пригответе се за забавни моменти, докато Беар и Патрик преживяват своите приключения. И се настанете удобно, защото книгата е много дълга.